това крадени коли, после се правят на... Кой е прострелян, знаете ли? Сега ми е прострелян. За колко години е сина? Как се казва? Тайно. Добре ли Не е знам се той? казва, знаете ли? Добре ли е той? Случая знае цялата полиция. Кажете какъв е. Не знам какво ми отвън преди. Прострелян мъж на името на Ерджан. Това най-вероятно беше бащата. И има съмнение тук за крадени коли, неуредени сметки. Xnews.bg е тук на живо. Инцидент, засякани 2 коли. Караха болницата. Млад мъж на име Ерджан. Това е станала гонка, засичане. Тук това, което ви казах в първото видео, Ауди, после Мерцедес. И тук е станало къвгата и стрелбата. Xnews.bg. Има много полиция, следователи, пътя е запълнен. Има и свидетели. Станало екшън тук, както ви казах по-рано. На изхода на Хасково млад мъж е прострелян на име Ерджан за неуредени коли относно покупко-продажба на коли. Xnews.bg.